I can probably say I can probably say Ще сложим да се пошира. След това ще третираме спагетите от зеленчуците, които трябва само да се бланшират, обаче първо ще вкусиме малко самата вода с зеленчуков мляко, малко сол, пепер и малко зехтин. Като самото филе аз съм отрязал и от него съм оставил по-горната част, защото като е твърде дебело и не става да бъде поширано цялото, става по-бавно самия процес и междувременно докато се пошира мога да направим като леко предястие филенца от сьомга, опити с тиквичка и пресен лук. Като самото убиване става по следния начин. Взема се тиквичка, която е много тънко слайсната. От тиквичките, които използваме за зеленчуците, много тънко слайсната. Увива се просто е така да се загадне само вкуса на тиквичката. След това самия лук се увива върху тиквичката, за да може тиквичката да не се развие при печенето. И се връзва. Е така. И се връзва. Както са вързвани. И слагаме в него малко плънка. Съвсем малко. Сол. Черен пипер. Малко лимон ще стиснем вътре. Show me what you got, I think it's better pill. You're such a right here, right now. I want to prove you. Right here, right now. I want to prove. I can probably say I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say I don't know what to do. I don't know what to do. Това е само, че след като вече поширана сирката, смаждаме. И се леко стестяване на самия сос. Say И закатваме с самото предястие за основното.